Рисуваме стъпка по стъпка една Фрида Кало, която е голямо предизвикателство за всеки художник, творец, защото самата тя е такава, една изключителна жена, която дълго време така аз се притеснявах да започна да рисувам като неин портрет, но винаги оказвала също влияние в моето творчество. So today I'm painting Frida Kahlo's portrait. Iconic image, woman, lady, artist. I was for a long time little afraid to start to paint her, but she has a huge impact on my way and creating and painting. So finally I decided to start to paint her. Фрида. Експресивна, вдъхновена от самата нея, от всичките нейни портрети и версии. Малко по-различна, модулика, с друго изражение може би, но да, това стана, това е тя, моята версия на Фрида Кало. So this is my Frida, my version of her portraits of all artists, and in the web as well. I chose based on lots of images